Симпозиума чества юбилей 40 години. Симпозиум, който е най-стария в Европа. Симпозиум, който привлича наши и чужди туристи. Популяризира нашата странджанска ясна поляна. Надяваме се да продължи все повече в същото темпо, да привличаме все повече участници. Естествено, за реализирането му основен спонсор е Община Приморско, в момента в лицето на господин доктор Димитър Германов, който е гост. Заповядайте, господин Германов, тук. Също така, тук е и председателя на Съюза на българските художници, който е следващия организатор. Това е господин Любен Генов. След което е господин Николай Колязов, секретар на секция скулптура. Заповядайте. След което е господин Георги Георгиев, кмета на Ясна Поляна. И след това са нашите перфектни 5 участника, които неуморимо се трудиха, работиха. Вие знаете в какви температури, в какви жеги те работиха, но изваяха от странджанския дъб невероятни, уникални произведения. За мен е чест отново 40 години тук сцената да поканим Никола Диков. Това е двигателя, това е човека, който поддържа симпозиума в Ясна Поляна. За мен е чест да работя вече 20 години рамо до рамо с господин Никола Диков. След това е Илие Владимиров, момчето, което спусна флага на откриването на симпозиума. След това е господин Боян Александров. Заповядайте. След това е, позволете ми да я нарека, желязната лейди Андриана Коцева. Това беше момичето, което 20 дни не се отдели от нейната работа. И не на последно място, невероятната госпожа Мариана Илиева, изкуствовед, която ще направи поредната оценка за прекрасните произведения. Както вече знаем, традиция е в Ясна Поляна по това време да се провежда и детския пленер на изкуствата. То не е създаден просто така. То е създаден в рамките на симпозиума, за да може нашите, вашите деца да приемат творението, да приемат вдъхновението от големите професионалисти и да се научат не само да рисуват, но и да създават социални контакти с всички деца, да се обичат, да се... Аз се гордея с това, че участвам в едно такова хубаво, ще кажа думата мероприятие, макар че звучи много изтъркано, да. Но това просто е, как да ви кажа, едно предаване на поколенията, на изкуството, на общуването между творците, съвсем свободно изразявайки своите пластични желания и качества. И резултатите са на лице. Не само в Ясна Поляна, не само в Приморско, не само в ММЦ-то, не само в Магнолиите, не само в още много места се срещат вече скулпторите на дело на участници в симпозиума Ясна Поляна. Симпозиума Ясна Поляна са участвали над 140 български автори, скулптори и резбари. Като имате предвид, че през тези години много хора са участвали неколкократно, не само веднъж. Има над 40 участници от цял свят, най-вече от Европа, но и от страни, като Виетнам, като Япония, като Израел и така нататък. Така че културните среди, артистичните среди, този симпозиум е известен. Радвам се, че съм част от него. Благодаря ви.
да бъдем добри. А сега за всички има по чаша студено вино. Хайде сега всички да се организираме, да си помогнем и да изпием по една чаша дико бира. Thank you.